Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт да разгледаме нещо, което не бяхме правили от наистина доста дълго време. Я, пръчка! Днес, хора, съм сложил един доста интересен мод, който вкарва мобове, каквито няма в Майнкрафт. Този мод не е никак популярен, но начинът по който е направен е уникален. Освен, че вкарва различни мобове, те имат и различни анимации, като ядене, спане, характер, нещо, което обикновените създания в играта го нямат. Особено това със спането. Освен това, едно животно може да се срещне под 7 различни вида. Какво значи това? Сега тук в пустинята със сигурност няма мечки. Но в Майнкрафт знаете, че има различни байоми, като форест, савана и така нататък. Като в тези различни райони, мечките ще се спамват по различен начин и ще изглеждат по различен начин. Което е изключително яко, но има едно голямо но. Ако убиете даден вид на определена територия, той няма да се респауне и ще трябва да ходите до друга такава, за да успеете да го откриете. Точно така създателят от мода все още не е направил респаун на животните на самите локации, където са се спаунали първият път и точно поради тази причина ще ви се наложи да пътувате още, ако убиете определен вид на определена територия. Това е може би най-големият проблем на мода, но аз го смятам за доста яко, тъй като така ако си ролплейвате нещо, може да го играете, че тези видове са изчезващи и че не знаете къде другаде могат да се намерят и просто да си ги пазите. Друго нещо, което забелязах като минус за мода, преди да тръгна да го хваля след като покажа нещата, които има, е, че по принцип адски трудно се подкарва, защото има определени версии на други модове, които са ви необходими и това на мен лично ми отне около 10-15 минути да го направя. Аз обичам, директно слагам го и да си работи. Но да, няма значение. Сега, преди обаче да започнем с разглеждането на мода, ако искате още подобни, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не сидите всеки ден. Ууу, крави, които имат вана. Бахте пичовете. Разбира се, ако искате да ползвате отстъпки в OZOMBG, може да го направите, използвайки промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. И друго нещо, което е адски важно, нещо ще го казвам последно. Днес от 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Така че отивайте, последвайте ме и там, като си включите камбанката или просто цъкнете follow бутона, за да получавате известия, когато започвам стримове. А сега да видим какви различни създания можем да открием. Животното, с което ще започна, наскоро го качих на стори в Instagram. Е, не беше точно същото, защото ако беше такова, едва ли щях да се доближа и да го снимам. Тук, дами и господа, можем да видим черна мамба, която веднага, както видяхте, се сви. Не знам защо. Явно май заспа. У, подаре си езика. Тъй като в момента съм на Creative Mode, сигурен съм, че ако съм на Survival, това нещо ще ме атакува. Така че по-добре не. А вие ако искате да гледате нещата, които качвам в Instagram и ако не го знаете, това е профилът ми, ако желаете може да отидете и да ме последвате и там. Как обаче да определим, че това е черна мамба, ако си нямаме понятие от змии? От мода са ни добавили едно нещо, което е изключително полезно и се нарича Mob Analyzer. Когато натиснем десен бутон на него, ето тук можем да видим, че това е женска Black Mamba. Живот 5 от 5. И глад 79 от 100. Което значи, че е гладничка и... може би има начин да я нахраня. Дали ако и дам прасе, ще го изяде. Хм. Майко мила! Замина гъркото прасенце. Съжалявам. Нещо, което е включено в мода и е доста интересно, че имаме тоник, който помага на животните да пораснат. Не да устареят, а да станат по-големи, по-големи и все по-големи. Така, можем да направим една гигантска мамба, която нямам идея дали ще стане по-силна. Добре, това е максималният ти размер. Я да видим. Пак си е на 5 от 5. Оле, майко, погледнете го! Въй, изчадия гадно! Ха-ха! Ужас!
гигантска змия! Въй, как се легна? Мога ли да я оголемя още? Май не. А, мога бе. Мен вече ме е страх. Със сигурност не искам да се сблъсквам с такива извънземни създания. Погледнете го! Той е като от филм на ужасите! Майко, май най-добре да се умитам от тука. Базикам се споко. Ако напомбите едно такова голямо създание и се чудите какво да го правите, може да използвате ето този инструмент, който по принцип изтрива такива гигантски мутирали създания. Така че да, с един клик може да се отървете от него. Но разбира се, това предполагаме, че и няма рецепта за него. Така че както оголемяването, така и изтриването са неща, които може да ги правите единствено, ако сте на Creative Mode. Преди да ви покажа и останалите змии, с които разполага мода, искам да ви представя и енциклопедията на живота. Това е друг мод, който добавих, защото смятам, че е готин и в него можем да открием абсолютно всички същества, които живеят на този свят. Имате два варианта, сами да отидете да ги откриете или предварително да разберете какви има. Като те не са никак малко и тук може да срещнете само тези, които са добавени от мода. Като да речем черната мамба, какво пише за нея? Че тя е от видовете, които са адски отровни и принадлежат към семейство Epiladae, което нямам идея какво трябва да бъде. Тук отдолу можем да видим различните характеристики за нея, като че тя може да бъде от 4,3 до 4,5 метра. И така нататък има информация за абсолютно всички животни. Така че ако желаете, може да си свалите и тази енциклопедия. А сега да ви покажа и останалите видове змии. Така, тук имаме тайпанче, след като имаме корн снейк, блю корал снейк, коралова, мале, питонче, кейф рейсър, тази обаче е доста бързичка. Някаква сламп, мокасин, интересно, цялата е черна, всички обаче си легнаха да спят май. Тук няма нищо за ядене, да, ще трябва да почакат. Както и де, нямам идея защо започнах с змиите при положение, че има нещо, което ми е доста по-интересно от тях. А именно мечките. Дами и господа, тук можем да видим черна мечка, която обаче не знам защо не е черна, но няма значение. Въй! Звуците са доста яки, които издава. Дали ще схруска прасенце, ако й дам? Да видим. Мечка срещу прасенце. Май се харесаха всъщност. Мечката не иска да изяде прасето. Еха, а с какво се храниш? Мечо, ти да не си мечо пух, бе. Нямам никаква идея. Тук имаме, оле-ле, сляпа мечка, която е пещерна. И като гледаме доста по-голяма от другата. След което имаме кафява мечка. Значи кафявата е черна, а черната е кафява. Тези май са объркали създанията. Би трябвало това да бъде черната мечка. Не знам. Имаме поларна и прасенцето. Има и още други няколко вида мечки, които обаче няма смисъл да ги показвам. Така като гледам само цветовете ми са различни. Буквално моделите са ми едни и същи. Като разбира се, както казах, тези видове мечки няма как да ги срещнете на едно и също място. Тази полярната със сигурност само където има сняг ще може да я видите. Останалите в гори и на подобни местенца. Има едно създание обаче, което е единствено от вида си. А именно тигъра. Оле, мале! Как кръмжи. Я да видим, ще изяде ли прасенцето. Изяж го! Хайде, чочко! Е! И тигър не иска да яде обаче прасенца. Дали ще изяде ето такова? Оле, това ще стане най-голямата котка! Поръсни! Май го подразних обаче. Знам. Оле-ле! Ако съм така, дали ще ме атакуваш? Аз те пропуснах. Оле-ле! Той я откачи! А, какви яки звуци издава, когато нещо го удря. Умри, бе!
Ама чък! Добре, че съм на високо. Убих го. Уху. Какво даде? Кокалчета. И кожа от тигър. Ху-ху. Мога да си направя килимче! Ореле! Кожено килимче! Вай, това е много яко! Не знаех, че добавя и такива неща този мод. Аз така и не разбрах обаче змиите какво дропват. Но разбира се, да не изпадаме в подробности, който желая мога да си свали мода и да го разгледа абсолютно целия отдо. Всъщност оказа се, че има още такива диви котки, само че не бяха сложени на същото място като останалите мобове. Така че имаме този леопард, обикновен, след който имаме снежен леопард. Майко! Имаме и ягуар. Погледнете го! Май се готви да атакува! Там е, че различни котки си имат напълно различни имена. И не всички са под основата, както е мечката. Черна мечка, бяла мечка. Тук имаме ягуар, леопард, тигър. Този е с 30 кръв. Окей, по-слаб е от тигърчето. Но пък за разлика от него е доста по-подвижен. Тия котки са плашещи, бе. Нещо, което е изключително голямо и тежко. Хипопотам. Мале, всъщност този е малък. Трябва малко да го надуем. А, не, сега вече си истински хипопотам. Вай! Майко, това ще ме глътне. Мале. А какво ли даваш? Я да видим. Ядоса ми се, май. Всъщност ти на колко кръв си? 60, добре. Още няколко удара само. Последен. Я. Охо, даде ми доста неща. 8 сурово хипопотамско месо. И животинска мазнина. Не. Не ми трябва. Имаме и едни изключително гадни създания. Паяци. Това е орнаментален дървен паяк. Как ходи гадно. След което имаме тарантула. Мале, сбиха се! Този победи. Браво. Черно-бяла тарантула. Я да видим кой ще победи. Бой! Ей, аз май открих най-силният паяк. Я дайте малко да го напомпим. Да направим една гигантска тарантула. Въй, побихаме тръпки. Тук има някакъв кралски паяк. Личи си, че е крал. Ланшот. Ама онзи беше на малко кръв. Я да пусна един такъв. Добре. Харесва ми. На две кръв е. Реално на буквално един удар с ръка. Имаме и не само земни създания, а и водни. Като акула. Има цели 9... Опа, мале, къде я пуснах? Има цели 10 вида акули. Като не всички от тях обаче са агресивни. Имаме и други рибки, като тези. Имаме и костенурки. Я да видим тази каква е рибка. Добре. Буквално можем да си направим цял аквариум. Мале, акулата май се сби. Търси да ловува, като гледам. А! Мале, захапа една рибка. На 39 от 45 кръв е. Не пише, че има глад, което значи, че би трябвало да бъде напълно наситена. Мали, как ги кълца само? Ето за това говорех. Че животните се бият помежду си. Нещо, което в Майнкрафт по принцип липсва. Само не знам къде са останалите акули. О, имаме саламандър. Я да пуснем един. Акулата май точно към него отиде. Не, бягай, саламандърче! Това е някакъв сънфиш. Оле-ле. Изглежда наистина странна риба. Да. И ето това. А, ние такова пуснахме. Всъщност под различните видове акули са имали предвид, че има като цяло 10 различни вида морски създания. Като тази акула, така като гледам,
изби абсолютно всичко живо в тази рекичка. Което значи, че ако си направя аквариум и искам да отглеждам акула, аз трябва да я храня повече, отколкото храня себе си. Това нещо не спира да убива. Та-да, този мод, макар и не толкова популярен, има изключително готини създания, които биха разнообразили играта в Minecraft. А вие, ако искате още подобни мод ревюта, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бавай и до следващия път!